Здравейте, аз съм Олег, а това е първото видео в моята нова рубрика в LifeHack.bg. Днес ще си говорим за безплатни изображения и видеа и 5 сайта, от които можете да ги изтеглите напълно безплатно. Първият сайт, който искам да ви покажа, е Pixabay. Pixabay има изключително богата колекция от изображения, но това, което аз ползвам най-често в него, е в категория Popular Searches. Тук намирам наистина по-тренди нещата, хубава категоризация има на таговете, по които хората търсят, за да намерите точните изображения, които ви трябва. Примерно натискаме на категория Cat и влизаме в най-сладката категория от всички. Освен котки, тук може да намерите наистина много интересни видеа и картинки. Задължително вижте този сайт, ако вече не сте го посещавали. Втория сайт е Pexels. При него, освен много картинки и видеа, отново в менюто Explore има нещо, което ползвам много често. Това е Photos by Color. Ако трябва да намерите нещо по конкретен цвят, нещо, което да се върже с темата на вашата статия или дизайн, който правите, тук ще намерите идеалното място за това. В търсачката написвате Color, две точки, примерно червено, натискате Enter. Така се появяват всичките червени изображения, с които можете да се здобиете. Ако напишете цвят синьо, Horror, и натиснете Enter, ще намерите хора в изображения с предимно син цвят или с акцент върху синьото. Следващия сайт, който препоръчвам, особено ако сте фен на изображенията на храна, това е PicJumbo. Аз съм изключително изумен колко качествени фотографии има в него. Основно го ползвам заради категорията Food and Drink. Наистина има много, много красиви неща. Може да използвате тези картинки дори за вашия Instagram. Просто невероятен сайт, задължително да го проверите. Четвъртия сайт, който искам да ви покажа, е Gratisography. Страхотно име, но в него влизам основно за да намеря изображения на забавни лица, забавни хора. Въобще сайта е фокусиран върху такива изображения, но имам и, разбира се, много, много други неща. Влезте вътре, разровете се в него и ще намерите наистина много интересни неща, но категорията с хора се отличава най-много. Просто може да видите сами за какво става дума. На последно място, но не и по значение, е Unsplash. Този сайт е, може би, с най-богатата база данни от безплатни изображения. В него има абсолютно всичко, от което имате нужда. Това, което ми кара да го препоръчвам най-много, е факта, че има разработен плъгин за WordPress, който интегрира Unsplash във вашата галерия с изображения. В нея може да изтеглите изображението от Unsplash директно през вашия WordPress. В този начин всички изображения, които си изберете и си харесате, отиват директно във вашия сайт, без да излизате от WordPress в контролния си панел. Разгледайте сайта, вижте и плъгина, за който слагам линк в дескрипшена. Мисля, че ще ви бъде много полезен. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Не забравяйте, че в дескрипшена има линк към LifeHack.bg, където има повече от 50 други подобни сайтове, в които можете да намерите всичките изображения, от които имате нужда. В следващото видео ще ви покажа Divi версия 4, която представя новия Team Builder, за който можете да направите цяла тема. Изключително полезно, очаквайте го, ще се видим следващата седмица.